казва, че Пинокио му е най-близък. Художникът Ясен Гюзелев е илюстрирал най-магичните истории от световната литература, но съвсем не забравя да живее и в реалността. Участвал е в рок-банда, интересува се от политика и не забравя уроците на баща си. Оперният певец Никола Гюзелев. Освен героинята на Луис Карол, която пресъздава в илюстрациите си, Ясен Гюзелев си има и своя собствена Алиса. Дъщеря му с телевизионната водеща Александра Гюзелева. Преди да се посвети на телевизията, Шани следва стъпките на майка си, актрисата Жоржета Чакърова, също повлияна и от баща си режисьорът Стефан Хаританов. След дълги години в сутрешни блокове, Александра признава, че най-големият ужас е да сънува, че се успива за ефир. Добро утро, Гюзелеви, как сте? Добро утро, Григоро, и вие. Сме много добре във форма. Да. Много благодаря за визитката, много симпатично. Аз твоята жена я помня. Водеше бременна на едни високи токчета една игра по телевизията. Да. И аз тогава си викам, бе, тая жена с този корем на тия токчета. Къде е тръгнала? Да. Такава ли е работохоличка? Това, да, много обича работата си. И това беше едно много хубаво предаване, което чудно. За съжаление падна в някакви смени. Падна без бой, деца. Без бой, без причина. Я кажи, той имаше голям рейтинг. Игри на съдбата. Игри на съдбата. Това беше първото такова форматно предаване в телевизия, което ако сега се правеше, според мен щеше да е обиди. То си бе лицензно американско. Лицензно, да. Което... Да, в това време сигурно съм гледал парламентарния контрол в най-новото събрание. Разбира се. Да. Или си работил в сутрешния блок. Между другото, като всеки човек работещ толкова дълго в телевизията, да. Ние смятаме, че света се върти около нас. Винаги съм си мислил, че ти си по-известната от двойката. Вчера, като изпопрочетох за него някакви неща, направо ме фана срам. Да, и мене. Че нали, човека с такива постижения на международната и националната така сцена. Е. Наистина. Я съм ви донесъл някой. Донесъл съм, ама да почнем от... Не знам откъде да... Откъдето искаш. Ние почнахме от... Виж, за мен беше огромна изненада наистина колко си известен ти. Не, истината е, че аз напоследък в нашите медии доста се изявява, включително и в телевизии, и във вашата телевизия, така че не мога да се оплача от внимание. Последните години аз преди това и просто нямах изяви в България изобщо. Не правех изложби, не издавах книги, но от 2-3 години вече това се промени. Почнах доста изложби направих напоследък, даже май прекалено много. Две книги излязоха, Лиса и Оливер Твист на български. И се надявам и това да кажем на зрителите, че не си ти автор, не си ги написал тия книги. Да, аз не пиша. Си направил. Аз ги изписвам. Да, илюстрациите за тях. Осветявам ги скатирки. Веднага да кажа, че като погледнах илюстрациите, изключително много се изкефих и зарадвах. Ето тук пише, пише нея ми на монитора, се показват някакви илюстрации. Дон Кихот. Много се зарадвах, че в такъв, нали, с извинение ако бъркам думата, реалистичен стил рисуваш. Тъй като смятам, че така трябва да се илюстрират човешките видения и човешките мечти. Аз много се зарадвам, че има толкова илюстрации, тъй като чета на дъщеря ми приказки. Редовно такова прескачам книги заради грозни картинки. Смятам, че нали, книгата и илюстрацията си цяло, което да трябва да се прави компромис. Тя е на колко стана дъщеря? Тя е на 3,5. Да живи. Какво ни носиш? Това е Оливер Твист, който излезе малко преди нова година в Англия и в България. Това е английския вариант. Така. Я да си махна. И всъщност така да е в този дух реалистично. Зависи, не може съвсем точно да се каже, че това е някакъв магически реализъм ли, как да го нарека. И... Не, имам предвид, аз масата прилича на маса, масата човека е маса, прилича да. На човек. Има много е терминологията на сен за реализма, той друго разбира. Не, после едно е да илюстрираш Дикенс, друго е братя Грим, трето е Сервантес и така нататък. Ясен каза, че доста се изявява по медиите, но може би все пак да кажем, че това е илюстрация, български илюстратор. Така. Прави илюстрациите към Дикенс за английско издание. Прекрасно. И то в годината, когато се чества 200 годиш, това е голямо събитие в Великобритания. Мисля, че сама по себе си поканата ясен да илюстрира. Довел съм Шани да ме похвали малко, защото да. Иначе аз съм... Те хвалиме много. Прекеле. Да, верно. Верно. Колко време отнема да направиш една така? Това е 2-3 години, тази книга ми отнема. 2-3 години. Колко илюстрации? Над 100
20 някъде. С които са влезли в книгата. Да, да. Ти си направил колко? Аз съм направил двойно, защото правя едни подготвителни, които са толкова почти завършени, колкото и тези, които виждате. Но аз съм такъв много, как се казва, нетипично работя. Мене колегите ми се чудят на упоритостта и прецизността, с която си подготвям нещата и с която ги завършвам. Ината, с който ги завършвам, защото това се изисква сизифовско търпение. Аз се замислих как работи този бизнес, при положение, че ти ги работиш 2-3 години. Знаете, кога се планира да излезе книгата, за колко време? Това е проблем. Това е проблем и всъщност за мен това е проблем, че в края на краищата това има една цена. И колкото по-дълго го работиш, толкова по-малко става цената, която взимаш за това. Но изключително пипкава работа. Но иначе... Преди 20-тина години си дадох сметка, че компромиси с това, което искам да направя, не бива да допускам и независимо колко ми струва, гледам при всяка една книга да дам максимума от моя талант във връзка с текста. Ти какво правиш той докато рисува? Въобще дава ли ти да го притесняваш или трябва да стъпваш? Тя ми говори за телевизията, което се случило, кой какво не направил, и ти черпи въображение от тази цялата. Ами, хич не черпи въображение. Ами, ние всъщност, действително, ние водим много различен начин на живот, защото Ясен работи в своето малко ателиенце, усамотен, слуша радио по цял ден, работи страшно много от събота, неделя, няма, като трябва да свърши нещо, не си дава нито ден почивка. А пък аз съм непрекъснато с хора. Нали, знаете, много добре знаете. И в непрекъсната комуникация много различно живеем в работна среда. Аз обичам тая самотност от малък, но понякога натежава. При нея пък тя обича да общува, но пък това прекалено ежедневно, да, предполагам. Телефоните и двата и непрекъснато звънят. Ние се опитахме да преброим колко гости са ни идвали до сега в предаването и ни хвана страх и се отказахме до някъде. Спряхме. Това са адски много хора. С колко много хора сте се срещали само в това предаване. А да не говорим, нали, колко си канил всъщност, нали, колко си имал, си планирал, още това е огромно количество хора. И някой не могъл да дойде, друг еди какво. Ти, аз такава ранна птица ли си като нея? Не съм никак ранна птица. Той тя не беше. Не, аз не бях. И тя не беше, ама се принуди. Неволята. Гледай какво се питах аз, като вчера четях и разглеждах твоите илюстрации. Ти си илюстрирал, примерно, Алиса в страната на чудесата. Да. Някакъв образ, който цял свят познава, всеки има изградена представа. Сега много е смело, е така ще изглежда Алиса. Да. В смисъл ти да я измислиш как ще изглежда. Да, нали така? И тогава разчиташ, че достатъчно силно ти е въображението, представата и способността да го пресъздадеш, така че да стане различно, не правено. А пък Алиса специално е една от най-илюстрираните книги в историята на детските илюстрации. И до сега всяка година излизат поне 4-5 нови издания. Говоря за англоязичните... Както и Пиноккио. Държави, което също си Пиноккио си също, да. Защо Пиноккио ти е любим в визитката? Ами първо Пиноккио ми беше важна работа в моята начална кариера, в началния ми път. В Италия една поръчка, когато наистина си дадох сметка за важността на тази книга, за не случайното и място в класиката на изобщо на литературата. И реших, че трябва да се хвана много сериозно, въпреки че наистина нямах много време. Парите едва стигаха, аз бях на 25-6 години, живеех в Италия, оправях се трудно с живота, но така, седнах и подходих много сериозно и имах с нея определен успех. И отвориха ми се врати за други поръчки, после в Германия. Супер, защото Пиноккио също е много илюстриран. Да. Има Пиноккио на Дисни, който цял свят познава. Не, веднъж ме питаха кой ми е любимия герой от тези, които съм илюстрирал. Сега, понеже аз не мога да се идентифицирам с Алиса, тя е момиче, и затова казвам Пиноккио. Да, това значи, че сигурно много лъжиш. Аз съм си донесъл любимата детска книжка. Не, верно, не лъжи.
любимата детска книжка. В смисъл, не, тя, аз да, съм този Пинокио, който вече е добрия природения, истинското момченце. Нали? Изплатил си от живота по да. Материал и... Да. Но сега, защото, смисъл, за да кажа колко е важно, аз наистина от детските си години помня тия картинки и тия илюстрации и смисъл като приказки на Андерсен, като става дума, ето този Елен, примерно, с това момиче да, да. Ми изниква в емблематично и на мен е, това са ми останали от детството като, като знаци, така, за приказност, за някакъв вълшебен свят. И аз също се стремя да дам това на евентуалния зрител, бил той малък или по-голям. Колко сте в този бизнес? Имаш ли представа? О, много, много. Много. Безкрайно много и при този отворен свят няма значение сега да ги пребориш България колко са или само в Германия. Не, Германия, не, голямата конкуренция има аз предвид Висшата лига. Добрите винаги са не повече от 5-10%, но количество има огромно. Има агенции, които разполагат с стотици илюстратори и разбира се, за всеки влак си има пътник. Те са най-различен типове илюстратори. Има, които работят в периодичните издания, има по-карикатуристи, да. Има... В този бранш, така се разбира се, са по-ограничен брой. Аз... Шани, не искаш ли да живеете в чужбина? Вие спокойно можете, той така и така работи в чужди издателства. Това... Този въпрос от време на време го обсъждаме. Аз мисля, че това е въпрос на всички нас. Нали? Ние сме от едно поколение. Нали? Поколение, да, това е големият да. Въпрос. Но... Това е големият въпрос за тия, които останахме тук, за тия, които да. Изчезнаха. Но... Едва ли е толкова голям въпрос? Че... А може и за тях да е, откъде да. Знаем. Някои се връщат. Познаваме такива хора. И какво? Някои почнаха да се връщат. Тук и да знам. Стигате. Свикнали сме. Не, първо, сме. Че не е толкова лесно. Първо, не е толкова чисто... Лесно. Финансово и организационно. Второ, все пак, какво би правила тя, ако... Нашата работа да е изключително трудна за емиграция, според мен. Невъзможна. Да. В всеки случай това стои като една възможност и нещо чудно да го опитаме някой ден, но не се заклеваме, не се заричаме. Да. Светът е сега отворено място и това не представлява дори чак такъв, какво се казва, някакво сътресение, както на време. И аз бягам от България, вече няма и да се върна. Човек може да отиде да поработи, да поживее, да се върне. Да се върне и така нататък. Да. Няма никаква драма. Радваме се, извинявай. Да. Радваме се, примерно, на малките промени, малките неща, които виждаме. Ето сега, идвайки насам, празна тиха София, и сложили цветенца някъде. Толкова е хубаво. И до, и до тях нещата, три бездомни кучета. Нещата, които дразнят, са все още преобладаващите цветя. Сложили на едно място до Софийския университет цветя. Да. И Фейсбук е пълен със снимка на тези цветя. Нали, то като няма и едно цвете, вече е новина. Пролет прави. Колко малко му е нужно. И двамата се интересувате много от политика. Да. Бих казал, да. Че повече от нормалното, нали, ти, освен това, всъщност от друга страна ти си водещ на културно предаване, да. Нали, което предполага някаква по-голяма дистанция, спокойствие, отдалеченост и така нататък, но въпреки това, защо? Колко е важна сега политиката? Ами много е важна. 2012 година. Не мога да си представя, не разбирам хората, които казват, аз не се интересувам от политик. То си е част от живот, част от културата ни, част от всичко. Не може, как да не се интересуваш? Това да, означава... Ами не ме интересува как живея. Тебе явно те вдъхновява, защото слушаш радио, като рисуваш. О, я не, истината е, че аз напоследък малко съзнателно се изолирах да поемам много информация и специално български политически живот ми стана супер безинтересен. И това не значи, че не се старая да имам възможността да правя информиран избор, нали, до толкова, все пак съм наясно. Но да, наистина, какво е това? А мен политиката не ме интересува и след това ама тия да дадат държавата да ми оправи това, да ми плати онова. То така не става. Аз гледах интервю на Шани с министъра на културата този ден. Шани се опитваше да му задава политически въпроси, а той казваше, хайде да не разваляме хубавото предаване, което, ай, това което е, много... е толкова позитивно. Смешно, хайде да не политизираме изрично. Да. Изрично. Чакай, само да не обиди някого, много те мога. Не, говорим по политизираме. Не, то това си е, той е прав. Ама, той е много прав, защото нали, да. Политик излиза и казва да не политизираме, това е дървено Напротив, желязо. Трябва да се политизира. Големите въпроси са политически въпроси. Знаеш, ето, нека да кажем, че все пак Асен ми е бил
шеф, строго справедлив за един кратък период. И ако и сега ми беше шеф, аз щях да те питам, добре, може ли ако има от вчера една новина, свързана се пак с някаква политика, а пък ние сме поканили гост да си говорим само за културата, може да не задам поне един въпрос. И аз какво ще да ти кажа? Еми, не знам, окажи ми. Според мен ще ми кажеш, че трябва да го задам. Според мен ще ми кажеш, че трябва да почнеш. Много добре ме познавате, бе. Така е, да, така е. Еми, това е положението. Е, сега, някакви... Бъдещите. Сега чакаме на вакансия. Исках да покажа Артър Конан Дойл и така нататък. Това ми подсказва. Сега, аз помагам да не разлея нещо. Трябва да разчистим сега масата. Реших да ви донеса така... Ето как се започва. Да хвърлите един поглед върху първоначалната фаза на моята работа. Това е молив? Това е молив, да. Това са, а не е копие. Това са оригиналните рисунки, които са... Това ми е подготвителната работа, подготвителните рисунки на малко, но... Ти рисуваш на... Това е правоъгълниче, примерно 2 на 3 сантиметра, да. И вътре има 1, 2, 3, 4, 5 човешки фигури. Да, колкото сериозно трябва и трябва да... Да си ги... Това са психологически качества... Или патологии. Може. Не, няма друго. Това е до тук. Това е първия стадий и след това... Предстои вече една по една да се правят. И това ще е какво? Формат едно към едно. Да, това е Баскервилското куче за едно испанско издателство от град Барселона. Аз четох, че си работил за корейско издателство. Как... Не, те корейците купуват. Издавал съм в Корея, но това са лицензни. За едни тайванци работех. Това беше интересно. Как стигаш до тях? Те стигат до мен. По мейла. Да. Но те са много сериозно издателство, Green Press, и точно работят с най-добрите илюстратори от цял свят. Включително и с няколко китайца или тайванци, но предимно французи, италианци, немци, каквото се сети. Да го кажем политически коректно. Yeah. Да знам. Не, нищо не съм казал некоректно, нали? Не. Да. И кажете сега за бъдещите творчески планове. Ще почиваш ли? Този сутрешен блок почива ли? Твоя. Тъй като сме на два... Не спира сутрешния блок, но тъй като сме на два екипа, ще се редуваме и съвсем скоро ми предстои почивка, пък август месец. Ние с Георги Ангелов ще работим, ще се трудим. Така ли? И юли ще почиваме, да. Август ще има страшно много културни. Пълно е. Но убеден и такъв тръпнещ народ български, който очаква да чуе последните културни новини. И миналия август също работих, има теми, не е толкова. Не е толкова без събития. Вижте, какво аз си спомням, кога се правило, една година се правеше правителство през август месец. Се сглобяваше, така че... Айде да не казвам, че и тая година може да се случи такова. Не казвай, не казвай. Нещо, да. Добре, благодарим ви много. Пожелаваме приятен уикенд. Не знам дали следите драмите в волейбола, но ние ги следим вече втора да седмица. Да кажем все пак, че тя си намери добър партньор в БНТ, защото с Жоро и двамата сте... Той много сте вътре в тая тема. Много ви личи, че сте вътре и много... Такова бутиково, но много важно наистина. Да, по принцип много е хубаво водещите да си имат партньори, иначе някакси ми висят самотни в пространството. Не, аз последно да кажа, не ми струва, че е бутиково. Аз мисля, че доколкото повече хора стигне едно събитие... Не, бутиково имам предвид от гледна точка на това... Че е култура ли? Те не знам, колко хора слушат чалга и така нататък. Да, това е една тема, в която... Дълга, сложна и такава тема, да не я отваряме, то я се не по чалгата. Да, много обичам. Личи му, не ли? Да, личи му. Добре, много закрити. Това беше злобна шегичка, имаш право да си защитиш, разбира се. Другия път мога да ви пусна рокаджийските парчета, които взимах участие преди 25 години, за да се защитя. Нали? Да. Да, еми той е имал група. Да, е така. Нова вълна, да. Нещо такива истина. Много сте готини, много сте симпатични. Е, и вие. Много е приятно при вас. Благодаря. Благодарим. Чао и приятно лято. Успех! Успех!